Добре, а защо бихте препоръчали точно ProMedica? Следващия въпрос. Ви имате опити преди това, като болногледач. ProMedica препоръчвам, защото по принцип такъв човек съм, да обичам да помагам и да се грижа за други. Имам много голям опит след 27 години в Гърция, където всичко сама си организирах. ProMedica е нещо много по-добро, защото всичко е организирано. От приемането на офертата и тръгването от дома, всичко е организирано и платено. Навсякъде там на адреса отивам, свършва офертата, вземат ме, връщат ме. За мен това е голямо улеснение. Организацията в ProMedica. Да.